Здравейте отново, уважаеми зрители на B1B Action TV. Включваме се пряко от Морската градина на Варна, където ще определим последната вечерна сесия от първия ден на третото международно състезание CrossFit Варна Throwdown 2019, което е организирано от CrossFit Варна със съдействието на общината в Морската столица. Аз съм Красимир Николов, а до мен сяда тежко един от съдиите в днешната напревара Илиян Димов, който току-що бе на спортната площадка. Виждам, че освен на съседателите и на съдиите е тежко вече в края на този първи много тежък ден. Как се справят момчетата? Ами и на тях им е доста тежко, нормално, след тези тежки евенти, които са през целия ден. Много публика виждаме тук. Да, вече се напълно събраха доста хора. Времето е по-приятно. Времето е перфектно за спорт, така да кажем. И все повече хора идват насам. Доста интерес предизвиква събитието. Ако го сравниш с миналогодишното издание, какво ниво фиксираш? Ами, доста по-добро ниво, със сигурност. От миналата, от по-миналата година, всяка година и като състезатели, и като спонсори, и като гледаемост, посещаемост се повишава се интереса зрителския. Все по-популярен става този спорт и предизвика много сериозен интерес сред хората. Дори така, докато течеше записването, нали, регистрацията на атлетите, понеже те минаха квалификации в петък, доста хора така минаха, поразпитаха и имаха желание да се включат или къде могат да почнат да спортуват. И, нали, това води до популяризирането на този спорт, което е и целта реално на организаторите на мероприятието. Тежко дишат съседателите, предполагам, че в края на този първи съседателен ден вече са на ръба на... Ами, доста е тежко. Получава се така, има от штангите, от набиранията по лостовите, получават така неприятни мазоли, които се късат по ръцете. Видяхме лекарски... Доста работа има медицински екип, да. Има доста работа. Доста кръв, така да кажем, излиза от ръцете на състезателите, но... Всеки се бори за победата. И... Без кръв няма победата, колкото и грубо да звучи. Да, така е наистина. Сега вече в... Тази 15-та серия скел от мъже, така доста интересни имена. Колегата преди малко ги показа на екрана. Стефан Кръстев, Радослав Владимиров, Владимир Чернат, който ме направи впечатление в сутрешната сесия, Виктор Генов, Явор Алексиев, Марио Валериев, Бруно Ерикес, Румен Хаджи Тонев, Йохен Жуков и Емилиан Николов. Някое по-специално име да обърнем внимание? Евген Жуков е украинец, так, доста така добре се представя в днешните хитове. Също така има по списъка се вижда колко чуждестранни имена има. Бруно Ерикес също е един състезател, който е... В седми коридор, да? Да. И... Силен състезател е той. Други познати имена, Емилиан Николов в последния коридор, така също. Да припомня пак на зрителите да почват с напади с 22,5 кг дъмпел, така ли? Да, с дъмпел над глава, като дистанцията е 10 метра. Реално те не пускат дъмпела нито в едната, нито в другата посока. Вървят с дъмпела с напади над глава, после имат 21 набирания до... Нали, брадичката трябва да излезе над лоста. Да. Това е реално стандарта на набиране. Различни техники обаче? Това са различни техники. Има два вида основни за изпълняване на набирания. Едната е така butterfly, която да използват повече състезатели, е по-бърза, и другата е екип набирания. Тя е малко по-бавна. Но... Зависимо всеки как му е по-удобно. Зависимо всеки състезател как се чувства по-добре. Защото, примерно, за бътерфлай на бренето се изисква малко повече въздух, докато при другите става. Нали, не е нужно толкова... Доколкото виждам, в 6-ти коридор добре се представя за сега Марио Валериев. Да, реално в този тип евент, нали, определящо реално е штангата. Нали, там се крие... Колко започват сега? Започват с 60 кг и свърляне.
На втория път да се върнат на штангата, намалят своята тежест на 40 кг. И... Колко броя тук трябва да направят? Ами първия път правят 15 броя с 60 кг штанга, а на втория път правят 21 с по-леката. Да, 40 кг штанга. Равностойно вървят, всички се добре. Ами да, те реално това са 10-те най-силни в тази дисциплина. И конкуренцията наистина е жестока. Може би ще видим едно финиширане по едно и също време на почти всички състезатели, което ще, ще бъде... Ще е интересно, да, не само да, за публиката. Да, един от най-интересните евенти днес. Марио завърши своята сега. Ето, Марио завърши и тръгва с, с дъмбълна глава. Е, тук има някои моменти, в които, когато се намесят съдиите, нали, за някои нередности, които изпълняват, защото винаги нали се получават. И състезателя може да така да потъне в класирането, след като толкова равностойни. Тоест всичко се отразява, да. Да. Ето Марио се каже. Да, наблюдаваме Марио Валериев. Той е водача в момента в тази серия. В тази серия и то така с добра преднина. Сега ще видим на лоста, като се качи. Много е важно, ако има възможност да не се пусне от лоста, докато да направи всичките набирания наведнъж. Така като гледаме как е тръгнал. Много добър тайминг, да? Да, да, перфектно изпълнение на, на набиранията. Гледаме с къде стои съдийката, за да му, за да му на, нали, брои, за да се наблюдава стандарта, който да минава брадичката на лоста. Но и той не успя да ги направи наведнъж. Наложи му се да, да се пусне от лоста. Все пак тък... След това има още едно връщане с дъмбела и пак хващане на штангата по въздуха. Да уточним 7 минути контролно време, да? 7 минути е времето за завършване на задачата. Може да се види как състезателите се разпокъсва това, което казахме по-рано на штангите, точно където, нали, като се хванят штангите и вече оттам, оттам горе-долу вървяха на едно ниво и там вече се почна разделене, разкъсаха се, има хора, които още на штангите, а някои вече тръгнаха по едно също време и някои завършват второто си връщане с дъмбел и вземат втората тежест на штангите, а други стоят още на първата тежест. Като човек, който тренира, кое от трите е най-трудно? Штангата, тези напади или набиранията? Или ами, всичко е трудно? Всичко е трудно. На хората, които обикновено на хората, които много им вървят штангите, малко така им е по-слабо набирането, тази гимнастическа част от изпълнението на задачата. И очакваме истинска тревана до финала от тамата. Примерно по-малко е мускулната маса, силата, състезателите, които са силни на гимнастика, са малко по-леки. А тук няма категории разпределени на килограми, а е на умения. Сега виждаме наистина Марио Валериев и до него Марио... Явор Алексиев, доколко ми се лъжи в пети... Явор Алексиев, да, в пети коридор. И в трети коридор се движат също доста добре. А, Владимир Чернат в трети. Да, Владимир Чернат, точно така. Се движи доста добре. Така като гледам, Марио е към, към финала си, може би ще видим едно от най-добрите времена за момента, ако не е най-доброто. А другото, което ви казах, за втори коридор се вижда как десетателя беше върнат два пъти и колко му е, трябва да се спазва правилата се пък. Да, да, така е. Има доста така тънки моменти в случая. Ето. Ето, Чернат. Чернат завърши. Да, за 5.30 нещо. Да, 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 въпреки че хвана штангата по-късно от Марио. Завърши. Може би... Руската школа си е, да, да ни повтаряме. Със класика. Със сигурност. Но добро представяне и на нашите състезатели. Да, да. На... Ето, сега преключва. Сравнението, което е, нали, от кога се развива този спорт в България и от кога се развива в Русия, въобще нивото е коренно различно, но се вижда, че ние напредваме, да, да, да ги вече настигнем. Сме на картата, както се казва. Да, настигаме ги и такъв тип състезания в Лодис също се организира Throwdown, но той не е в
стандартния вариант, да. Не, той е в стандартния вариант, но е в малко по-такъв етап, от друг етап от годината. Все пак Варна, лятото, знаем, привлича и доста туристи. Морска столица, европейска столица, европейски град на спорта, така. Да, и това подпомага за чуждестранното... Много гости, да. Да, за гости, които си тук. Сега дава, че Илиан Димов го чака отново журиране, така че му благодарим за коментара и го оставаме да... При подзадачите с малко очаквам и друг гост коментатор тук до мен. Сега ето финални секунди на тази 15-та серия. Аплодисменти, чувате заслужено за железните момчета тук от при мъжете Скелт. Отлично представяне, освен на Владимир Чернат и на българите Марио Валериев, Явор Алексиев, Виктор Гемов, които успяха да влязат в рамките в контролното време от 7 минути. В предишната серия видяхме, че Илиан Маринов 6-16 постави като постижение. Виждате как са изцедени до последна капка всички състезатели. Сега вече преминаваме към другата категория, Мастърса, при мъжете, 16-та серия. Ще изчакаме състезателите да заемат своите места. Надяваме се да няма промяна в предварителните заявки. Тече подготовка. Ето, набързо ще ви кажа, по коридори в първия е Сретен Богичевич, във втори Евгений Тотев, трети Тихомир Ганев, четвърти коридор Марко Прокич, пети Пламен Петков, шести Андрий Шевченко, седем Себастиан Салаш, осем Тайфун Онур, девети Мелуи Фейс и десети коридор Виктор Каров. До мен отново има смяна на коментатор гости, така че... Виждате и красивите лица из публиката на морската ни столица. Надявам се тези от вас, които наистина не могат да присъстват тук във Варна, да наблюдават преките предавания на B1B Action TV, за да станат се причастни към най-интересните моменти от третото международно състезание CrossFit Варна Trawdown 2019. Така казвам отново добре дошъл на нашия коментатор Сипу. Какво да очакваме сега от тази серия? Преминаваме към Masters Plus. Какво е по-различно тук? Господата над 40 години. По-различното при тях е, че абсолютно всички атлети могат и владеят движението до съвършенство. Единственото, което им пречи, е възрастта не им позволява да поддържат толкова висок интензитет на работа. Повечето хора, които са тук, са работещи хора със семейства, имат страшно много ангажименти извън залата. Това ми като хобби, да. И реално погледнато, това е хобито, но това са и основателите на кросфита в България и в съседните държави, защото повечето от състезателите тук са треньори в зали. Ти видях кои са представителите тази 16 серия на някой, който да обърне по-специално внимание тук, има ли? Секундичка, само да разгледам списъка, да. И ще обсъдим. Докато трябва полутопката. Времето мисля, че е перфектно вече, така захладняло. Да, времето е чудесно, вече е хладно, няма директно слънце върху арената и условията са доста по-подходящи за тежки интензивни тренировки. Също и температурите мисля, че паднаха с 3-4 градуса, което го принася до по-висока интензитет на работа, поради причината, че тялото не се загрява толкова бързо. Все пак да кажем, че повечето дамите започнаха днес да преварате си рано сутринта в 8.30 с плуване в студен ледената година, бих казал, на Черно море. Наистина сме още в началото, на даже не и лято все още, но студена е водата. Все пак се представили, доколкото не можах да наблюдавам, но мъжки са се държали. Имаше доста критични моменти сутринта. Някои от момичетата от първата серия изобщо не можаха да завършат комплекса. Още с началото на старта се влязаха във водата и се върнаха поради причината, че не можаха да издържат на студа. Еми, тежко е, да. Но е похвално за всички момичета и момчета, които се пребориха днес с температурата на водата. Лично аз опитах водата, болеше като влязах в нея. Значи
поздравление на всички. Както виждам, има доста добри атлети в коридор номер 7. Коридор номер 7 е състезателят от Себастиан Салаш. Да. Себастиан Салаш, мисля, че е чех. Доста... Каква е разликата тук? Мастерса вече вместо напади с дъмбеле, вече хора е на ръце, кое по-сложно ли е като, вече, като техника? Като техника... Дамите, видяхме, че имат затруднения с ходенето. Дамите, господата имат затруднения. Това е упражнение, с което изисква висок контрол на тялото, изключителен баланс и координация. Не е толкова тежко функционално движение, колкото нападите. Т.е. те повишава пулс толкова, колкото могат да ги повишат нападите. Но пък е... изморява раменете. Интересното, което е, че със ходенето на ръце, краката също се изморяват, макар че са в пушка, кой над глава. Краката и корпуса на тялото играят основна роля за баланса на това движение. И естествено, доброто изпълване на ръцете. Тук проблеми виждам в проблеми в първи, в четвърти коридор. Марко Прокич от Сърбия има доста проблеми с ходенето на ръце. Аз го познавам и от вашето състезание. Ето, виждаме отново. В първи коридор също... Сретен Богичевич също. И той има проблеми с ходенето на ръце. Дали пък и умората вече не си оказа влияние? Не, очевидно не владеят движението. Тези момчета, тези господа, които владеят движението, нямат проблем с него. В началото на комплекса не е тежко. В момента ни показват седми коридор, вече е на сначовете. Това е... Себастиан Салаш, да, който тръгна много добре. Тръгна много добре, но очевидно и штангата ги затруднява. Явно килограмите не са... не са от най-комфортното тегло за него. Но пък има много добра техника. Работи добре с таза и влиза бързо с штангата, което е най-важното при снача. И виждаме в трети коридор. Трети коридор е... Трети е Тихомир Ганев. Тихомир Ганев, който е доста силен и работи доста силово на снача. Очевидно штангата му е лека. Но пък изразходва голяма енергия, която ще му повлияе по-зле в продължението на комплекса. Продължават мъките, да, Марко Прокич все пак ще успее да стигне до... да стигне през първото ходене на ръце. Поздравление за него. В трети коридор доста добре напредва Тихомир Ганев. Тихомир Ганев, точно така. Както виждаме, штангата е страшно лека за него. Във втори коридор виждаме и... Евгений Тотев. Евгений Тотев, който изпълнява склад снач, т.е. изхвърляне в клек. Явно штангата го затруднява като килограми и използва повече крака. И не му се налага да изхвърля штангата. Това е позволено. Позволено е, да. Позволено е всяка вариант на изхвърлянето. Въпросът е да се изправим в крайна позиция с штангата. Но сега се натварва повече. Натоварва се повече, да. Клека го натоварва повече, изразходва повече енергия. Но е по-добрият вариант, за да изпълни успешни опити. Ако му е трудно 60 кг на Power Snatch, по-добрият вариант е да изпълняваш Power Snatch. Макар че след това ще имаш затруднение с атематуване на ръце, което не е толкова страшно. В случая е решил да си спести малко раменния пояс, за да може да ходи по-добре на ръце. Явно тук големия проблем наистина се оказва ходенето на ръце. На доста състезатели. Ами той отделя по специалната си енергия. Това е упражнение, което не се тренира често поради причината, че повечето атлети на тази възраст имат проблеми с раменния пояс или лакти, или китки, или гръбнак. Като ходенето на ръце е доста натоварващо за раменете и ако имаш проблеми с раменете, не се препоръчва да се прави често поради причината, че възпалява лигаментите около ставната капсула. А все пак да спомене, че това са създатели с предполагам доста травми на тази възраст вече. Ами това са бивши спортисти от други спортове. Те не са започнали с кросфита сега и да си първо да се развиват. Това са бивши спортисти от други спортове, които имат задължително хронични травми от професионалния спорт, предполагам. И възстановяването вече е малко по-бавно. Възстановяването е доста по-трудно. Аз самия съм на възраст, която вече е преклонна за професионалния спорт. До година ще се опитам да се боря с по-долната възраст по ветераните. Влизам в тях. Но от собствен опит мога да кажа, че след тежка тренировка ми отнема доста повече време да се възстанови, отколкото преди 2-3 години. Но виждаме в седми коридор
Салаш се справя с Себастиан Салаш. Салаш добра техника и при штангата. Добре работи с таза при набирането и страхотно се справя. Хвата му е здрав, държи. Но е, той е по-лек, по-атлетичен. Очевидно им пази добър режим на хранене, защото е изчистен. Да, виждам, че не е много релепен, но пък сметка това е изчистен. Да, 40, над 40 години не изглежда, защото тя е попал. Да. И поздравление за него, в момента води в, в серията. Да, остава още малко повече от мината. Малко повече от мината остава. Само и... Само той ли според тя ще влезе? Няма да влезе и той дори. Това, което мога да кажа, че остават минута и 20 секунди, има напади и 21 снача. И той диша тежко, да? Всички диша тежко, вече няма да успее да завърши ивента за 21 снача и му трябва доста тук... време. Добро придвижване сега най-седне. И както виждаме, той започва да, да прекъсва хвалението на ръце, не го прави наведнъж, с цел да стигне. Но, поздравление. Поздравление за него. Умно разбиване на ходенето на ръце, ще спести усили за смача. Ами явно всеки си има тактика. Абсолютно, да. И стига до 30 секунди остават, 21 повторения. Няма да успее да завърши комплекса. Но похвално, похвално за момчето, за господата. Те първа предстоят по-силните, следващия хит сте. Мисля, че са мастери пак 35. Не, вече мина, да, мастер FX. Да. Да. Които вече са доста силни атлети, които до преди една година още са били активни състезатели в кросфита. Ами никой не може, но все пак адмирация за усилията и всички положи. Все пак не забравяме, да, господата, които са дошли тук да се забавляват. Това е ми хобито.